Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Предлаганият Законопроект е много важен, тъй като засяга милиони производители на храни, милиони потребители на храни, милиони търговци на храни. Въобще обхватът му е толкова много голям, че не може с лека ръка да се пренебрегва и така бързо-бързо да претупваме един много важен закон. Вярно е, че сега цялата тази тема по хранителната верига е много разпръсната. Тя е уредена в 10 отделни закона и е в отговорностите на поне 4 министри като отделни части на отговорност, което създава естествено и много проблеми поради разпокъсаността на ангажиментите и разпръснатостта на законодателната база. За съжаление, този законопроект има много дълга история, като всички останали. Започва работата по него още 2015 година. 2016 се внася в парламента за първи път, ако не се лъжа. След това следва даже нотификация в Европейския съвет, в Европейската комисия. След това дълго време не получава финансова обосновка. Така ли иначе, 2019 се създава нова работна група, който започва да работи отново по този законопроект. Защо ли? Защото първият законопроект е работен по един регламент, между другото, междувременно се промени регламента, пак отново. Разказвам го всичко това, защото имам лош спомен, като чуя, че един законопроект се работи няколко години, и имам лош спомен, че един законопроект трябва да събере в себе си законодателната база от няколко други закона. Всичко това го давам като пример, за да ви припомня, че всичко това се случи с небезизвестния закон за земята, който се провали миналата година така шумно. Много се надявам, като правя аналогия с него, като развитие на закона, този законопроект да не последва съдбата на закона за земята. Между другото, не само закона за земята, а и много още няколко други закони, които 2019 не видяха бял свят. Така както е тръгнал този законопроект да се работи, много ми се иска да не стигне до същата фаза, до който стигна закона за земята, закона за градушките и няколко други. Уважаеми колеги, ако ще правим един механичен сбор от 10 закона, ще ги събираме в един и няма да променяме политиките в сектора, мисля, че не си заслужава упражнението. Защото много пъти сме били свидетели на механично събиране на закони, които са разпръснати в няколко от други, за да направим един, който всъщност нищо не работи. Края на краищата, уважаеми колеги, проблема не е в липсата на законодателство. Проблема е в прилагането на това законодателство от страна на администрацията. Ние ще подкрепим този законопроект, но моля вносителите да дадат максималното време за между първо и второ четене, за да не се повтори това, което онзи ден се повтори с закона за ветеринарно-медицинската дейност, бранша да не е разбрал, за да има максимално дълъг срок за контакт с бранша, за обсъждане с бранша, за консултации с бранша, и то не само с големите, а и с малките, за да не би хубавите идеи, които са заложени в този закон, отново да срещнат неразбиране поради лоша комуникация. В името на контакта, на диалога, на комуникацията, моля вносителите да направят така, че да максимално да се удължи времето между първо и второ четене, за да може това обсъждане да мине и край на краища да родим един хубав закон, който ще е полезен за всички в страната. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Набазов. Реплики? Не виждам реплики. Други изказвания?